Ей, тази снимка беше споделена от един патреон вътре в патреон канала. Тук няма нищо, не се вижда, освен просто самия самата снимка на кутията на Ledger. И заради това, нали, споделям, защото надявам, че нещо чак толкова лично. Но най-смешното е това нещо. Че тук пише, това е скриншота е, нали, като моя Ledger, дето преди малко го показах, и дето съветвам всеки един човек да си купи Ledger, линка е долу в описанието, купувате си един такъв Ledger и спите спокойно, че няма хакват хакерите. Натискате тия тук два бутона, изсветва Ledger-а и започва да работи, така изписва Ledger, изписва някакви други неща и иска да си въведете пина. Тъй. И въпросът е, че най-смешното е, че на кълъвката пише одобри транзакция от 1,5 биткоина. Та скаловка 100% са е правили преди години, когато 1,5 биткоина е било при 5-6 хиляди долара. В момента човек 1,5 биткоина са 100 хиляди долара, брат, което са над 150 хиляди. Смисъл, what? Кой просто по 150 хиляди трансфери? А най-спешното е, ако наистина криптовалути продължат се развиват и ударим наистина цени там 100, 200, 300, половин милион долара, 1,5 биткоина ще бъдат плюс 750 хиляди долара. Колко хора имат 750 хиляди долара? Ликвидни, човек. Ликвидни. Че да одобряват транзакции. Това, просто това, като видях това нещо и ми светна и това е тази мисъл. Просто ще бъде смешно. А другото смешно е, в същото време, е такова нещо, преди само, я знам, 10 години, дали биткоин като бил по 10 долара, ще кажеш, човек, аз по 15 долара транзакции или ще правя смисъл, нали? Ако ще пращам биткоин, ще пратя 50 биткоина, 100 биткоина и така нататък. How the tables have turned, дете има един израз. Говорейки на тема Discord и Patreon и така нататък, отново в описанието на който и да е клип. Добре, отиваме в това. Отивам в началната страница, отивам в сегашния стрим и пишем Patreon. Patreon. Ето, първия, един от първите такова абзаци е Patreon. Ако ви хареса канала, изподелите и според вас е важно той да продължава да съществува, да се развива, може да помогнете финансово и да станете Patreon. Patreonът има достъп до всички канали Discord и по-лесен контакт с екипа. Който иска, може да избере да допринася с по 5 лева, то вече не може по 5 лева, на месец, за да подпомогне канала, всички труд на него от този линк. И линка води до Patreon страницата ни. В момента най-евтиният пакет е 10 лева, 20 лева, 50 лева, 75 лева, 70 лева, колкото е там, и най-високият е 100 долара. В зависимост от това, колко оценявате труда, колко на вас ви се струва важно този канал продължава да съществува, може да го подпомогнете финансово. Но освен това имате достъп до Discord, до ето тези неща. Напълно безплатно може да влезете и да четете. 10 лева струва и за да пишете, 20 лева струва, за да може да виждате и да пишете в по-скритите канали. И за всяко едно ниво има все по-скрит и по-скрит и по-скрит канал. Само Сатош Накамото вижда този канал, само Биткоин и Сатош Накамото вижда този канал, само Ethereum, Биткоин и Сатоши виждат ето този канал. Останалите канали вече са видими за всички патреони, а тези, които са 20 лева, могат да пишат и по скритите канали. Скритите канали са чак толкова много. Там са NFT-та. Между другото си мисля да прехвърля airdrops и тях там. С други думи, много ценната и полезна и скрита информация да бъде тук в скритите канали. Тези, които са фрирайдерс, така нататък, да четат образованието. Но DeFi и airdrops да бъдат също част от Patreon сегмента. И сега идва въпроса, ама откъде на къде, ама защо? И тия хора подпомагат канала вече 10 месеца, една година. Заслужават всяка една привилегия, която ще получат. Заслужават е думата, и това е другата моя много любима дума. Заслужаваш ли печалбите, които чакаш от крипто? Както и да е, който разбрал, разбрал.